Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажем 3 красиви езера в Канада, които се намират в националния парк White Shell в провинция Манитоба. Езерата са разположени на около 10 минути едно от друго, но всяко от тях е много различно. На 150 км от тук няма голям град, а само дива природа. Канадската провинция Манитоба има над 100 000 езера. Нашата разходка започна от езерото Falcon Lake. То е с дължина от 12 км и около него има вилна зона. Подходящо е за риболов, а плажната ивица привлича много туристи през цялата година. Зимата това езеро замръзва и хората карат сноумобили или пък пробиват дупки в леда и ловят риба. През лятото туристите, които нямат собствени вили, наемат хижи в гората и се наслаждават на природата тук, като карат водни ски, джетове, ходят за риба или просто си почиват на плажа. Не забравяйте да подкрепите канала, като се абонирате за него и харесате това видео. Ще се радваме да разберем откъде ни гледате. Споделете в коментарите. След Falcon Lake тръгнахме към West Hawk Lake. Това е най-дълбокото езеро в провинция Манитоба. То е популярна дестинация за гмуркане и шнорхелинг поради своята дълбочина и бистра вода. Гранитните скали, заобикалящи езерото, са образувани преди милиарди години и са известни с името Canadian Shield. Това са едни от най-старите скали в Северна Америка. Преди 100 милиона години, точно тук, на това място, огромен метеорит пада, удря земята и образува кратер точно на това място. Езерото Уест Хоук е образувано от водата, която пълни този кратер и е с дълбочина от 111 метра. Най-дълбокото езеро в канадската провинция Манитоба с дължина около 3,5 км. Ето на този открит информационен център може да прочетете на тази табела, че има в света 150 кратери, образувани от падащи метеорити. Аз се намирам на един от тях. На картата на Северна Америка е обозначена с черна точка езерото West Hawk Lake. Както вече ви споменах, с дълбочина от 111 метра. Останалите точки показват кратерите, образувани от падащи метеорити в останалата част на Северна Америка. Езерата тук са заобиколени от огромни гъсти гори, пълни с диви животни. В района се срещат черни мечки, рисове, вълци, сърни, чакали и лисици, които нерядко идват в близост до почивните комплекси и вилни зони. Водата в езерото е много студена, дори през летните месеци. Чиста е и има много риба тук. Инфраструктурата в района на езерата е удобна за посетителите, дори и за тези, които идват тук с каравани и кемпери. Пътищата са широки, а паркингът е безплатен. Часът е 7 вечерта, езерото е все още пълно с хора, плажът е пълен с хора, някои от тях вечерят в лодките си, други са все още във водата. Над 100 метра е дълбока пропастта, която е в зоната след шамандурите. Виждам хора, които са нарушили и са излезнали извън тази зона, разбира се, на тяхна отговорност. Навсякъде има предупредителни табели за диви животни, особено мечки, които често търсят храна в близост до хижите и къмпингите с туристи. В района има много възможности за горски преходи.
Тук се намира и Трейл Мантарио, който е дълъг цели 63 км и минава между канадските провинции Манитоба и Онтарио. Преходът отнема около 4 дни, като се минава през живописни езера и гъсти гори. Той е подходящ за по-опитни любители на преходи, тъй като теренът в някои участъци е трудно проходим. Езерото Уест Хоук се намира в сърцето на една огромна гора, а аз се намирам на самото пристанище. Тук цял ден идват хора в тази зона точно, за да си закачат лодките или пък да ги оставят тук на пристанището. Ето зад мене човекът е дошъл и прави, мисля, че точно това. Часът е вече 8:30 вечерта, хората тръгват от плажа, тези, които са ловили риба, приключват с риболова за деня и си прибират лодките, като ги закачат обратно за автомобилите си. Уест Хоук Лейк е едно от любимите ми места в Манитоба. Причините са много. Ледено-студената вода в горещите топли дни, полъха на вятъра, драматичните облаци, красивите гори. Езерото Уест Хоук се намира в непосредствена близост до най-известната магистрала в Канада – Highway 1, която свързва източна Канада с западна Канада и е с дължина от близо 8000 км. Залезът посрещнахме на Кади Лейк, едно от красивите езера с кристално чиста вода в района на Уайтшел. Езерото е любимо място на много рибари и хора, които обичат да почиват сред природата, далеч от големите и шумни тълпи. Един уикенд в семейна хижа на това място ще ви струва около 400 канадски долара или 250 евро. Кади Лейк е едно от местата, които харесвам наистина много. Тук човек може да се отдалечи от големите тълпи от хора, които често посещават плажовете на Манитоба и да се свърже с природата, да усети водата, да усети мириса на гората и истински да си почине. Канадската агенция за околна среда следи строго за качеството на въздуха, както и за чистотата на водата. В Канада наказанията за замърсяване на природата и незаконно изхвърляне на отпадъци са от няколко стотин до няколко хиляди долара, като в редица случаи дори водят до затвор за нарушителите. За предизвикалите горски пожар глобите са значителни, като някой достига до 1 милион долара, лишаване от свобода и отговорност за поемане на разходите по гасенето на пожара. Вече е 9:30 вечерта, слънцето залязва, виждате розовите облаци, които се оглеждат в водите на Кади Лейк. Това езерце с дълбочина от около 5 метра е сгушено между две канадски провинции – Онтарио и Манитоба. Решихме да завършим деня с сладолед. Аз си поръчах шоколадов фъдж, опитах го вече, много е вкусен. Това беше всичко от нас за днес. Надяваме се, че разходката из тези 3 канадски езера, които ви показахме, ви е била интересна. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате това видео. Така наистина ни помагате. Опитваме се да ви показваме различни и интересни места. Изгледайте и останалите видеа в канала и ще се радваме на вашите коментари. Стига заеми, стига везни, искам обич за обич. Стига заеми, стига везни, искам обич за обич.
голямата сцена, голямото кино, голямата звезда арена. Това е което и сутрин и вечер е моя мечта съкровена.